Мам масло. Или как из состав? Сколько говоришь? А? Сколько говоришь? Ну, Если не соло. белый, а Камера как есть. Пушля. Леко се. Котай! Нато, отига, как ми дава? Къде? Не бе, отига, Гледай насам, Аню. Аню, гледай насам. Ти къде си? Да, аз много Мона, лави ми да вада го Ой, лави. силно бе, силно. Колко ка бигате го лави? Айде го лави ми да лави ми кумона, бе. Цапини? Цовай ти бе. Кой? Ти къде си? Кой си са? Ой. Ти къде си? Мига чакай калпа. Да, оти само гадо. Абе, Джоди, одиш, бе, каза ми да вадим, Гледай ни де. Джоди, как го вика? Джоди. Силно. Ма бате, кой? Къде е той бе? Питай го къде е. Дай го чойча, там къде е чойча, дека там го чойча. Френчата, той гангстера. Да, канца, знам кога е канца. Дружака има ми. Ти има ли бурдруци? Не, отига има цуци, има. Дай, къде е Джоди, бе? Къде е Джоди? Джоди, он е Джоди. Джоди, да, Джоди. Аз ще дойда Викай. ще го говори, това ще въпреме работа. Ще вежем делата. Да, ти къде си? Ти къде е, Боби, или там е Боби? Къде? Леко телефона да не чу. Къде е там, Джоди, как го вика Джоди? Джоди. Он е Джоди дека. Джоди, коня, оти, кажи ми Джоди. Ача. Чакай. Джоди, да го кажем на Джоди. Можеш ли да кажем на Джоди? Джоди, утре вика да го кажем да вода Джоди. Да, Джоди вика да го кажем на Джоди, ма. Джоди, кой? Джоди. Цовай ти бе, Аню. Цовай ти бе. Пашам, пари ще пашам. Дай сега. Аз ще да говориш. Дай сега ще му дам. Маски кенто му. Джоди, тека там, Джоди. Гледай насам гледай. Тука. Цовай го бе. Джоди! Как го вика Джоди? Ти го знаеш къде е. Питал къде е? Това ти не люби. Джоди. Как ще учепиш да какво правиш?
няма, той ми е на английски. да. Доди. Не, тема го, Деко, чо, деко. ще ти ба майката сега така. Кой ти бе?